Това е един балансиран бюджет, който продължава много от нещата, наложени като практика и традиция в общината, заяви след края на публичното обсъждане кмета на Бяла Димитър Славов. С добра социална част продължаваме и на гордост на община Бяла, безплатните детски градини и всички други социални придобивки, които имат. И, нали, вътре си съфинансираме и програмите, личен асистент, топъл обяд и така нататък. Но новото е, че тая ще бъде една година на откриване на обекти, които сме ги започнали и ще ги открием през 2021, които са много важни, като почнем от след боледни дни Арена Бяла, новата спортна зала, една уникална придобивка за млади и не само млади, защото моята идея е да бъде и спортен, и културен център. Другото важно нещо е Домът за възрастни хора, който съвместно с община Градинари, чрез трансграничното сътрудничество вече изграждаме, остава само да бъде оборудван. Там ще има и значителен брой работни места, нови ще открием около 15. Говорим и за една наистина нужна придобивка в квартал Гара Бяла, където от една порутена бивша напълно съсипана детска градина руина, ние превръщаме и ще е готова, вярвам, на празника на Бяла да отвори врати на Гергьов ден. Е превръщане в уникален културен център с музейна част, с читалищна част и с кино, скромен 30 и няколко места, но 3D киносалон, където отново се надявам и с арт кафе, с лятна тераса и така нататък, където също ще приемем хора и ще открием и там нови работни места. През тази година започва изпълнението на проекта за консервация и реставрация на моста на Кольо Фичето. След дълги години лутани най-сетне намерихме финансиране, подписан договор и още в първата половина на годината ние ще почнем реални строително-ремонтни дейности, рехабилитация, възстановяване на нашата емблема, моста на Кольо Фичето. Готови сме, предвидели сме, имаме си нужното финансиране, пак казвам, така че това е един приоритет, който е чакан отдавна и е основният приоритет за 2021. Стартиране вече на този чудесен проект, който вярвам, че успеем да реализираме. Много предизвикателство, но един бюджет, който ще определено ще обогати инфраструктура и отсякъде културен, спортен, социален живот на хората в Бяла. Като цяло, приоритетите са свързани с провеждането на активна политика за превръщане на Бяла в европейска община, която полага целенасочени усилия за инвестиране в интелигентен, устойчив, приобщаващ и териториално балансиращ икономически растеж.